Здравейте с новините по света и у нас. Ток удари 10-годишно дете при игра на баскетбол. Момченцето е настанено в болница. Инцидентът е станал в петък вечерта във Великотърновското село Миндя. Баскетболният кош е монтиран под осветително тяло. Токът е ударил детето в момента, в който то се е подпряло на намиращата се в непосредствена близост мантинела. Има изгаряния по ръчичките и около гръдната област, където се е допрял до мрежата. Това тяло, заедно с коша и мантинелата, така съм ги заварил през 2003 година, кога са поставени естествено преди това. За мен не е регламентирано, след като има такъв инцидент. Макар че в продължение на доста години тия тела осветителни не са имали никакъв дефект. Предполагам, че може би някакъв дефект в самото осветително тяло, каквото и да кажат, друго ще бъде гадаене. Не би трябвало да има осветително тяло на спортния кош. Изработва се механизъм, според който данните за учениците, които се попълват в личната профилактична карта, ще могат да бъдат пращани и по електронен път. Това каза в студиото на Денят започва общопрактикуващия лекар доктор Гергана Николова. Тя подчерта, че подобен документ се издава единствено след като детето е минало на профилактичен преглед при личния си лекар. За да бъде издадена една лична профилактична карта, детето трябва да бъде прегледано. Ако това дете е прегледано до 15 септември и има проведен профилактичен преглед и поставени необходимите имунизации за годината, да, тази карта би могла да бъде изпратена по служебен ред, по мейл или по поща електронна. Аз не мога да изпратя един документ, ако аз не съм видяла сега тази година детето, не съм го прегледала, не знам какъв е статуса, защото нито един от нас няма да попълни документ, на който не знае данните. И актуалните данни за разпространението на коронавируса в страната. 27 са положителните проби за последното денонощие при направени 924 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17918. В болница са настанени 740 пациенти. Излекуваните са с 9 повече за денонощието. Битката с болестта са загубили още 3 души. А в световен мащаб рекордно увеличение на случаите на COVID-19 за денонощието. През последните 24 часа са регистрирани повече от 307 000 нови случая на коронавируса, по данни на Световната здравна организация. Най-голямо е увеличението в Индия, Съединените щати и Бразилия. Израел обяви, че ще въведе втора национална карантина от петък. Тя ще продължи поне 3 седмици, до края на празниците по случай еврейската нова година. Забраняват се събиранията на повече от 10 души на закрито и 20 на открито. Училищата затварят, както и търговски центрове, магазини, хотели, басейни и фитнеси. Ресторантите ще работят само с доставки. От днес влизат в сила по-строги ограничения и във Великобритания. Забраняват се събирания на повече от 6 души. Нарушителите ще бъдат глобявани с 100 паунда, а при повторно неспазване на мерките, глобата ще скача до 3200 паунда. Измененията и допълненията в Кодекса за социално осигуряване, както и методиката за определяне на линията на бедност за страната, ще бъдат обсъдени в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество днес. Ще бъде анализирана мярката 60/40, която бе разработена с цел подкрепа на работодателите в условията на кризата от COVID-19. В дневния ред на заседанието е и определянето на линията на бедност за до година. Предложението на правителството е тя да стане 369 лева. Спокойно премина 67-та вечер на антиправителствени протести в София. По традиция протестът започна в 19 часа на площад Независимост. Организаторите от отровното трио заявиха, че няма да водят преговори с управляващите и няма да отстъпят от исканията си. Обявиха и датата на третия национален протест, който трябва да се проведе на 22 септември.
Хиляди се стекоха на Кръстова гора за православния празник Въздвижение на Светия Животворящ Кръст Господен, който отбелязваме днес. Мястото привлича вярващите заради поверието, че там се пази частица от кръста, на който е разпънат Спасителя. Вярващите се молят за здраве и спасение, други благодарят за дар, който са получили в живота си. Хората нощуват под открито небе, а отрано се стекоха в храма. Спахме тук, на поляната. Беше доста добре, както и очаквахме. Изпълнихме се с емоция, страхотно чувство беше, изгледахме литургията. Дай Боже, всички хора и в страната, и на земята да сполучат. Заслужаваше ли си обаче пътя насам? Да, ние сме тук за трета година. Тоест това е нещо като ваша семейна традиция? Да. Така се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Секунди и за времето, какво ни очаква тази седмица от Ева Кикерезова. Здравей! Здравей, Юле! Моят съвет е да продължим да се наслаждаваме на хубавите топли часове, защото в края на седмицата предстои захлаждане. А какво време ни очаква днес, ще разберем сега. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще преобладава слънчево време с по-значителни времени увеличения на облачността над Южна България, но само на отделни места, главно в планините, там ще превали. Ще духа до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще останат без съществена промяна и ще са между 27 и 32 градуса, в София около 27. И днес има екстремално висока опасност от пожари. Вече в повече райони в цялата страна високите температури, сухото време и по-силният вятър спомагат за усложняване на ситуацията. По Черноморието ще е слънчево, а валежи почти не се очакват. Ще духа умерен вятър от североизток. Максималните температури ще са между 26 и 28 градуса. Температурата на морската вода е около 25-27 градуса, а вълнението на морето на север ще е 3 бала, на юг до 4. На слънчево време ще се радваме и в планините. По-значителни увеличения на облачността ще има в масивите в Южна България, но само на отделни места слабо ще превали. Температурите в курортите ще се понижат и ще са между 15 и 26 градуса. Ще бъде ветровито с умерен до силен вятър от североизток. Слънчево и по-топло за сезона остава времето над по-голямата част от Западна и Централна Европа. Най-горещо ще бъде във Франция и в страните от Бенелюкс. Облачно и дъждовно ще е в Ирландия и в Шотландия. Облачно с валежи от дъжд ще бъде и в по-голямата част от Северна Европа. И на Пиренейския полуостров облачността ще се увеличи и на места в Испания ще превали краткотраен дъжд, придружен от гръмотевици. На Балканите температурите ще останат високи за средата на септември. На северната половина от полуострова ще бъде слънчево. На юг с времени увеличение на облачността, но почти без валежи. Ветровито ще бъде в югоизточните райони и на места в Егейско море. У нас през следващите дни ни очаква захлаждане. Във вторник и в сряда ще преобладава слънчево време, но в четвъртък облачността от запад ще се увеличи. В петък вече има вероятности за валежи. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви успешен ден!